Здравейте, пичове! Благодаря ви за 52-та абоната. Не знам общо колко лайка имам. Това май също зависи от правенето кажи го, от правенето на клипче на живо. Но днес от 4 часа би трябвало, като влезнете в канала ми, да има ново клипче, което е на живо. И там ще направя едно нещо с пластелин. Това ще изненада. Ако не стане лайв клипчето, ще го направя на друг такова. Ще ви показвам някакви неща и някакви такива различни. И ще бъде яко, хора. Просто гледайте го. Гледайте клипът. Ще бъде много як. И ви умолявам да ми пишете коментари, за напред да имам за напред да мога да отговарям на някакви въпроси. А сега, хора, чао от мен. Ще се видим, може би в 4 часа. Не ви обещавам, но ще направя всичко по силите си да се видим в 4 часа. А сега, хора, чао от мен.